място. Където съм аз, Марнет, Нюман, Полк. Другите на същото място. Буклуци, буклуци, буклуци. Като и Сривър, заровено с буклуци. На същите стени, господи. Кова е тази музика? Чет Бейкър. Мислех, че днеска нищо по-лошо не може ми случи. Аз съм твоят работодател, разбрали? Да. Тук като мой асистент. Ти ще видиш много неща, ще да. Виждаш. Много тайни неща. Ван Гог, разбира се, Ван Гог. Вечният прираз. Всичко трагично, неразбрания гений, Ван Гог. Там може да отговоря, но аз като говоря здесь тук. Ти обиждаш тия хора, като ги принизяваш към собствените си юношески стереотипи. Да се бориш с тях, да, да спориш с тях винаги, но не си мисля, че ги разбираш. Без движение, картините са какво? Мъртви. Точно така. Ти някога рисувал ли си на открито? На открито след природа? Да. Не, природата при мен не работи. Винаги ще можеш да подписваш менюта за пари. Как смееш, бе? Това тя съществуват в пространството време. Но тях им е необходимо време.